Здравейте хора, тук съм на море и е втория ден от морето. Съжалявам, че на първия не снимах, просто беше тъмно, стана тъмно, а аз тогава се сетих. И сега съм решила да направя кратък влог от морето, да ви кажа, че тук е много хубаво, просторно. Морето е малко бурно, обаче и с него всичко е добре. Значи вълните ни бутаха, беше уникално като игра. Значи хора, ще споменавам още такива клипчета. Само лайкнете това клипче и ако сте нови, цъкнете абониране. Моля ви, защото трябва да събера 50 абонати, за да има поток на лайф. Айде, чао!